Как точно се подобрява едно почти перфектно заглавие година след излизането му? Ами според Capcom пътят е само един и той минава през супер подобрения или иначе казано води към Super Street Fighter 4. Незапознатите с оригиналното четвърто издание в поредицата за уличния боец могат да хвърлят един поглед на текстовото ни ревю в сайта, защото в този материал няма да описваме отново в подробности основните геймплейни елементи. Всяко уважаващо себе си разширение, Super Street Fighter 4 надгражда почти всеки един аспект от предната игра. Най-сериозното подобрение е списъка с бойци, който е набъбнал с 10 героя, от които двама напълно нови и невиждани досега в серията. Така, общата цифра е нараснала до впечатляващите 35-ма биячи, като всички са отключени от самото начало. Своето завръщане правят някои от култовите файтери от третата част, както и от Alpha и Super изданията, като Adon, T-Hawk, DJ, Dudley и Buki и Makoto, както и Final Fight легендите Cody и Guy. Всички до един са доста сходни с миналите си реинкарнации и старите кучета ще се почувстват в свои води веднага, щом поемат контрола. Единият от двамата дебютанти е тайкундистката Джури, която още от сега дава заявка за доста вървежен и нападателен герой. Не разполага с много кръв, но пък е адски бърза и има богат набор от разнообразни начини за атака. Турският борец Хакан пък е другата нова мутра. Като кратко негово описание, можем да кажем, че е герой, разчитащ на хвърляния и с възможност да подсилва движенията и атрибутите си, поливайки се солю. Друго основно подобрение е, че вече всички персонажи разполагат с по две утра атаки, като преди всеки двубой, играчите могат да избират кое движение е по-подходящо за съответния въргал. Това внася още една доза дълбочина в геймплея, а и помага за повишаване шансовете на считаните за аутсайдери в определени сблъсъци герои. Цялостно има доста промени в баланса, като голяма част от арсенала на целия каст е с занижен демидж, а самите файтери с по-малко кръв. Забелязва се умерено отслабване на някои от считаните за топ бойци, като Сагат, Зангиев и Рю, а в същото време и леко подобрение при някои като Роуз, Гайл и други смятани за нисък клас човечета. Промените от към нървове и бъбове обаче са минимални, доказвайки отново, че в играта няма такова нещо като силни и слаби герои, а по-скоро по-достъпни и по-трудни за заучаване такива. От към режими също се забелязват положителни, но и не само промени. Аркейд модът си е същият, като приятен гъдъл за старите кучета са завръщащите се бонус нива с трошене на коли и варели. Time Trial и Survival режимите отсъстват, но като че ли това не е кой знае каква загуба. По-скоро недоволство сред някой може да предизвика това, че отново при трайалите няма възможност за наблюдаване на някаква демонстрация, как точно се изпълняват някои от по-сложните движения. Така или иначе, в интернет е пълно с предостатъчно информация и материали за това как се правят тегавите от към тайминг и техника серии, но просто не виждаме защо от Capcom не са улеснили играчите в това отношение. Най-важните подобрения в Super Street Fighter 4 за огромна радост се крият в онлайн частта. Макар и още миналото издание да предлагаше почти лишена от лак игра с изключително оптимизиран netcode, този път легендарният японски разработчик е поправил и пропуските от към лови системи и опции. Освен ранкинг мачовете, вече има възможности за отборни мелета и безкрайни сражения. Team Battle-ът предоставя възможност за игра до 4 на 4 и определено е предпоставка за още повече забава и онлайн предизвикателство. Неприятно е само, че докато тече някой от срещите, макар и на останалите играчи да е предоставена възможността да гледат, е невъзможно да се играе повече от една среща наведнъж. Надяваме се с някой патч Capcom да направят нещо по въпроса, тъй като когато се съберат 8 човека, може да бъде адски изнервящо да чакаш 10-15 минути, след които евентуално и ти да се включиш кютека. Endless Battle-ите са на принципа победителят остава и чудесно пренася поне малка част от тръпката при подобен тип игра от аркадните зали, като тук е възможно да се включат до 8 души. Учудваща е липсата на допълнително въведеният в оригиналния Street Fighter 4 Championship Mode. Японското студио е обещало, че в най-скоро време ще пусне като безплатно сваляемо съдържание Tournament Mode, който вярваме ще поправи пропуска, а дори може да се окаже и още по-як. В ранг мачовете пък се забелязва една положителна промяна. Освен Player Points, вече се трупат и се губят и Battle Points, които са вързани към отделните герои. Това означава, че няма нужда да се притеснявате, че ще загубите ценни точки, експериментирайки с различни герои и определено екстра, която е способна да потикне играчите към задобряване с повече от един персонаж. Дано с очаквания турнамент режим да бъде напипан адекватен начин за намиране на равностойни опоненти,
Защото трябва да кажем, че при ранг мачовете определено не се получава, а и системата за вдигане на рангове е доста саката и недомислена. При много от съвременните PC игри системите за мачване на противници работят доста по-добре и често взимат предвид един куп аспекти от представянето на геймърите, а не само едни точки. Проблемният матчмейкинг обаче вероятно ще подразни основно хардкор топалка G-ите, а на редовите играчи надали ще направи чак такова впечатление. Сериозно подобрение се забелязва скоростта на намиране на противници, а и процента на добрите връзки без лаг. Постигнатото от Capcom в този аспект още в оригиналната игра бе похвално, но японците явно не са се помотвали и са намерили начин дори да оптимизират още играта по интернет. В момента се наблюдава неприятен проблем, при който връзката между определени играчи, дори от собствения ви регион, не може да бъде осъществена, но вярваме, че и това ще бъде оправено в най-скоро време с някоя кръпка. Чудовищно разширена и подобрена е системата с реплеите. Повторението на всеки изигран матч се пази до изключване на конзолата, като са налични 150 места за постоянно запаметяване. При наблюдаване на някоя среща на реплей може да се пуска забавен режим, както и да се включва показване на въвежданите от играчите команди. Всички нововъдения и подобрения тук са повече от добре дошли и предвид състезателното естество на заглавието. Чисто геймплейно, Super Street Fighter 4 е наистина изумително полиран. Да, все още се забелязват някои други дребни пропуски, които ние сме длъжни да отбележим, но както знаем, перфектни неща няма. При все безспорната дълбочина на играта, феновете на по-комплексните файтинги може да продължат да негодуват от не толкова богатите мувлистове на героите и липсата на стилове и грувове, но според нас в този си вид играта предлага една напълно перфектна крива на заучаване и едновременно с достъпността си тя има и всички предпоставки да се играе с години. Графичен аспект подобрения почти не се забелязва. Артът е все така як, а пренасянето на 2D спрайтовете в 3D измерения все така спорно. Новите арени обаче са изключително красиви и кефещи и изпъкват на фона на останалите. Колкото и крайно да е, лично нас продължава леко да ни дразни липсата на кастомизация при героите, каквато сме свикнали да имаме при триизмерните бойни игри. Звуково отношение обаче има много и добри нови попълнения, а дразнащата за мнозина главна тема от старата игра е премахната. С излизането си през февруари 2009, Street Fighter 4 не само пренесе най-великата файтинг поредица в сегашното поколение конзоли, че и на PC, но и абсолютно безапелационно си върна в трона. От Capcom определено не правят задачата ни на гейм журналисти лесна с супер подобрението си, тъй като вече суперлативите ни се изчерпаха почти напълно. Реално е доста трудно да си представим, че някой скоро време ще създаде толкова полирано заглавие точно в този жанр.